Здравейте! Днес ще научим кога се използва неопределителен член, какво означава, кога се поставя. Неопределителен член в английския, това е a и an и се използват, когато говорим за нещо за първи път или не е конкретно. Поставя се пред съществителни имена само в единствено число, не в множествено, и за бройни се използва. Тоест, нещо, което можеш да преброиш. Котка, химикалка, но не и за небройни. Пред небройни не се поставя като брашно, кафе, захар, ориз. Те се водят небройни. Се поставя пред съществителни, започващи с съгласен звук. Примерно a cat, слага се a an се поставя пред съществителни, започващи с гласен звук, като а, о, у, е, и. Например, an apple, ябълка. Пример тук. I saw a dog. Видях едно куче. A се поставя тук, за да кажем една някаква неопределителен член. Видях някакво куче. Не е ясно какво. Ако продължим да говорим за това куче, вече няма да поставяме a по-натам, а нещо друго. Друг пример. She ate an orange. Тя изяде портокал, някакъв портокал. Продължаваме с the. The е определителен член. The се използва пред съществителни, когато вече знаем за какво конкретно нещо говорим, или сме го споменали преди. Да се използва с единствено и с множествено число. Да се използва с бройни и небройни. Да използваме, когато е ясно кое точно нещо се има предвид, като the sun, слънцето. Пример. I saw a cat. Аз видях котка. И вече продължаваме да говорим за нея и вече казваме the cat was black. Котката беше черна. Вече да е определителен член, защото определено говорим за тази код, която сме споменали. The moon is beautiful. Луната е красива. The moon е луна. Слагаме да, защото има само една. Луната е красива. Кога не се използват? Пред собствени имена, като Мария, Лондон и така нататък. Пред неброими съществителни, както вече споменах в общ смисъл. I like music. Това за да. I like the music. Да, общи съществителни. Когато е по принцип, нямаме the. И нека да направим едно упражнение. Тук трябва да се попълни с a, an или the. Примера е I see a cat. Виждам котка. The cat is sleeping. Котката спи. I have празно място apple in my bag, което означава аз имам, have е имам в сегашно време. In my bag, ябълка в моята чанта. И трябва да решим a, an или the. Ще поставиме an, защото започва с гласна и за първи път споменаваме тази ябълка. She is празно място teacher. Тя е празно място учител, учителка. Тук ще поставиме a, защото следващата думичка започва с съгласна и пред професии използваме a или an. He wants to buy празно място orange. Той иска, ако не знаете тази думичка, си я запишете в речника. Want е иска, ещето е добавено заради граматиката, него не го записвайте. To buy, да купи. Buy е купи, запишете си и не, ако не знаете. Той иска да купи портокал. Тук ще сложим някакъв портокал, не е ясно. An orange, защото започва с гласна. Let's go to. Let's означава хайде. Записвате си в речника. Let's go е отивам. Записвате си в речника. Cinema е кино. И преди кино се слага да. Let's go to the cinema. Хайде да отидем на кино. Винаги се казва to the theater, to the cinema.
There is означава има в единствено число, когато не споменаваме кой го притежава нещото, започваме изречението. There is има в единствено число. Book on the table. On the table на масата. Book книга. Тук ще сложиме някаква си книга. There is a book on the table. Има книга на масата. My dad, следващо, is reading newspaper. Пред newspaper, което е вестник, се слага the. Моя баща чете вестникът. Read е чета. Тук заради граматиката са добавени is и in, които по-натам ще се запознаем с сегашно продължително време. Моя баща чете вестникът. I saw е минало време на си. Глаголите имат правилни и неправилни. Този е неправилен глагол. В минало време е saw. В перфектните времена се използва seen. Ние ще ги учим по-натам, но saw е в минало време. Видях си е виждам. Elephant е слон. Elephant, слон. Записвате си at the zoo. Zoo, зоологическа градина. I saw някакъв an elephant at the zoo. Zoo, зоологическа градина. Аз видях слон в зоологическата градина. Пред Айфеловата кула Eiffel Tower ще сложим да, защото има само една. We visited, значи visit е посещавам глагола, записвате си го така. А в случая тук в минало време ние посетихме Айфеловата кула. We visited the Eiffel Tower. Когато дъто е последвано от гласна, често пъти се произнася the Eiffel Tower, а когато не е следващата е съгласна, казваме the newspaper. The newspaper, the Eiffel Tower. Следващото е I saw. Saw отново е миновременна си. Видях. Owl. Owl е бухъл in the tree. В дървото. Видях бухъл на дървото. Тук ще сложиме защото е някакъв си бухъл. За първи път го споменаваме. I saw an owl. An owl. Ето така, за да по принцип за благозвучие се слага това енче пред гласната. An owl. За да кажем, да не е, примерно, ако само звучи кофти. A owl. И тук за благозвучие слагаме an owl in the tree. I saw an owl in the tree. И тук имаме sun, което е слънце. Is very bright today. Today, днес, bright е светло. Когато имате позната дума, може да се записвате с произношението светъл, за да светла, за да можете, като учите произношението, да учите както трябва. The sun is very bright today. Слънцето. Имаме само едно, затова започваме с the. The sun is very bright today. Сега ще преведем тези изречения. I have a dog. Аз имам куче. Аз имам някакво куче. I have a dog. She ate an ice cream. An ice cream. Сладолед. Тя яде сладолед. She ate an ice cream. Тя яде сладолед. The house is big. Къщата е голяма. The house is big. Къщата, значи само house е къща. Като сложим the, става определителен член. The house, нещо определено, къщата е голяма. He's reading a book. He is reading a book. Той чете книга, някаква книга. The moon is beautiful. Луната е красива.